Стой! И... Здравейте, хора! Почвам видео на Brawl Stars с моя приятел Стамбулийски. Можеш да кажеш нещо? Еми да се абонирате за канала и да лайкнете това видео, както винаги. Да спечели над 50 абоната. Да можем да стримваме, ако искате. 2 часа. Благодаря. И да, ако абонирайте се и лайкнете видеото, ако искате още такива яки видео. Благодаря. Да, и нека да започваме с първата ни игра. Аре, Стамбо. Somebody order a knuckle sandwich? На Trio Showdown. То се вижда, че сме така. Еми, айде. А с какво лоби ни пускаш? Somebody call for Surge? А, бате, първа победа. Какво се случи? Не знам. Но по някакъв начин моя приятел направи страхотна невероятна игра. Добре. Самба! Следващия гейм от къв е? Да. И хора, втора игра ще бъде нокаут. Аз ще сложа колет. Там да колет, знак. Брат. Бате, ти знаеш колко опи колет, бе? Бате, много е опи.
Ай, Стамба, ти ни пускаш с еба си лозите. Сигурен. Иди. Аз го убих. Добре. Хора, ще направим ли втора победа от втора игра? Стамба, ще справиш ли? This is better than my fanfic! Добре, то път сме дет. Не, как ще ги убия? Никакъв шанс. Сега тук трябва да ги убием. Аз имам. Не. Добре, един. Колко го напуша? Добре. Добре. Ай, мана, цакуха, бе. Ако остана сам и направя играта, не знам. Айде. Не. Хора, втора игра. Първа загуба. Сега сме направили 7 минути. Дай 5 в 5 нокаут. Ара, бе. Не, 5 в 5 нокаут. Upgrading! Аз ще бъда със сърч, защото съм баси добре. Go! Що не? Ще има. Не се. Сега представя си нея. Тя те нацепаха. Там балетите на кулицата. Бабо, спайка. Айде. Айде. На едно е. Виждам. Разбрах. Ще се проверя ли или ще победа? Surging rage! Не, аз съм дъча. Juicy!
Не. Let's go. Иначе ги разклах. Абе, Стамба, ние направихме 10 минути. Ми дай се дай. Що не искаш последна? Ебамо, Леона. Ай! Ай, не. Тръгвам. Ако искаш. Стамба, подкрепвай ме. Три ли са? А, не. Не, бе, тази игра биеме толкова. Ага. Да, тия са с... Да. Как разбрах, че съм там, ай кажи ми. Нацели го на късмет мишката мазно. Елай се би. Елай се би. Ще ти размажа тиклата. Ще ми пуска бомба. Стамба, тук много напрегваш тук. Easy, bro. Ако спечелим... Добре! Gotta get a hot start. Сега искам да го пием бързо, защото трябва да си лягам. Чули? Да. Ако умреш, ще ни гледаш ли? Стоп! Нацепаха по-тежко. Аз съм с макс левел на пауър. Кой ще ме сма? Много ли има? 3-3. Вече сме 3-3. Yo, dude. Да. Добре, да, как ме оцели? Добре! Що? Убих го! И направихме видео 14 минути. Харесва това видео и Surface Protector. нови срещи. Ай, чао.